Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно, този път от Милано, откъдето ще отговоря на вашите въпроси, които тази седмица са свързани изключително много с трансферите на пилотите, с това какво ще се случва в бъдеще. Първият въпрос, с който започваме, на Никола Станчев, който ме пита за Фетел, за така много широко появилата се информация за това, че ще премина в Макларен. Какво мисля по тази тема? Това, което мисля, е, че вероятно подобен трансфер ще се случи. Въпросът е кога точно ще се случи. Дали ще стане до година или след още един сезон. При всички случаи мисля, че за Фетел е жизнено важно да направи следващите си стъпки във Формула 1 в друг отбор извън Red Bull. Това е единственият начин, по който той ще може да докаже своята класа като пилот и ще може да обори всички критици, които в продължение на години смятат, че той постига своите резултати единствено и само благодарение на средата на Макларен, благодарение на автомобилите на Адриан Ньюи. Дори да остане в Red Bull, което според мен е твърде малко вероятно в далечна перспектива, за него пак ще бъде известно предизвикателство да постигне добри резултати с кола, която вече няма да бъде така активно конструирана от Адриан Ньюи, както се случваше в миналото. Просто защото Ньюи се изтегля в страни и ще бъде само съветник на правенето на следващите автомобили на Макларен. Следващия въпрос отново е свързан с бъдещите трансфери. Той е на Лъчезар Николов, който се интересува от моето мнение по въпроса относно изказването на Лука Ди Монтедземо, че той би предпочел примерно Себастиан Фетел в Ферари, отколкото Луис Хамилтън. Какво мисля по темата? Действително е много интересно, дълго би могло да се коментира едно подобно изказване на човек от класата на Монтедземо, но онова, което то в някаква степен подсказва, е вероятно по-високата оценка, която Монтедземо има за Себастиан Фетел, отколкото за Луис Хамилтън. Но гледна точка на постоянството, на силата в представянето в много голяма част от последните няколко сезона, мисля, че това, което е казал Монтедземо за евентуално участие на Фетел в Ферари, визира именно този поглед към нещата. От друга страна, Монтедземо е така в огромна степен заинтересован до някъде да получи пилот, ако изобщо подобен трансфер се осъществява, да получи пилот, с който според повечето хора в падока днес и на Монца стана дума за това, се работи по-спокойно. Просто Себастиан Фетел изглежда пилот, около който може да се изгради отбор. Това видяхме в последните години в Red Bull, който при всички случаи е много по-добре формиран като тимов играч, отколкото Хамилтън. Хамилтън, особено след последните си изказвания и начин на комуникация с Мерцедес в някои от своите действия, отново се връщаме и към онова, което се случваше преди, според много голяма част от хората поставя в много затруднено положение и собствения си отбор. Ако и това е част от общата оценка, която би могъл да изгради Монтедземо, вероятно има значение. Освен това, националността, един куп неща са фактори, които всеки може да гадае по различен начин. Не бива да се изключва и един елемент на конкретна ситуация, на начин по който Монтедземо се опитва да стабилизира Хамилтън и примерно да даде един аванс на Фетел в настоящата ситуация във Формула 1. Всяко изказване се прави в конкретен контекст. Следващия въпрос, следващата тема е на Преслава Кирилова. Тръгва от нея. Тя ме пита за мнението ми за ангажирането на 17-годишния Йос Верстапен. Малко повече за него. Онова, което се знае за Йос Верстапен, разбира се, че е изключителен талант. От Торо Росо, от Red Bull и днес включително защитиха своето решение да го ангажират за следващата година с невероятно добри резултати, които той постига не само на пистата, но и в аеродинамичния тунел, в комуникацията с инженерите. Той е за първа година състезател в автомобилни състезания с болиди. До миналата година беше картингист, постигна много добри резултати в картинга. Онова, което знам като информация от български картингисти, участвали заедно с него, е, че той е изключително агресивен, много безпилот, но много безкомпромисен пилот. Факт е също така, че наистина на 17 години той със сигурност няма зрялост в
общото си поведение във Формула 1 и в живота си изобщо. Това е около което се концентрират също много мнения, свързани с това, че той не би могъл да изрази своята позиция ясно пред медиите, пред отбора, да бъде категоричен, просто защото е много, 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 много млад. В същото време, днес и Тото Волф, например, каза, че според него, когато един талант е толкова очевиден, колкото е таланта на сина на Йос Верстапен, със сигурност е добре да му се даде шанс. Иначе като резултати и тази година в първите 13, ако не се лъжи състезания, той вече направи 8 победи, но все пак е втори в шампионата. Така че очевидно е, че ще има много за и против едно подобно ангажиране в Формула 1. Интересен коментар направи и Кристиан Хорнер, който пък обясни, че автомобилите във Формула 1 вече не са толкова тежки за каране физически, колкото е било в миналото. Просто и натоварванията, ускоренията, всичко, което се прави от пилотите във Формула 1, много повече прилича на малките формули, отколкото в предишните варианти на Формула 1. Последната тема е на Тонио Нунев, която е свързана с Кими Райконен. Той ме пита за неговото представяне, какво смятам през тази година, изобщо за качествата му. Смятам, че Кими постепенно намери начин, по който да използва по един много по-добър, в много по-висока степен потенциала на Ферари. Кими е изключително бърз пилот, който обаче винаги е работил в едни много тесни граници на добри настройки на автомобила към собствения си стил на каране. Алонсо винаги е бил известен с това, че би могъл да се справи с кола, която по-малко е по-малко прецизна в своята работа. При Кими нещата не стоят така, но Ферари работят изключително активно в посока настройване на автомобила към начина на работа на Кими. Смятам, че до година, след всички промени, които ще бъдат направени по автомобила, ще видим отново истински Кими. Не е малко мотивиран, напротив, дори днес с приятелката му Минто, която е бременна, нали, на Монца, усеща се желанието му да направи нещата. Много съм далеч от всички тези коментари, че е да мотивиран, че вече не иска да се състезава. Това са абсолютно некоректни твърдения. Мисля, че всичко това, което можем да видим от Кими, в най-близко бъдеще ще бъде показано. И лично аз бих се радвал, ако в Ферари наистина се запази отбор и през следващата година, така, за да може действително с един по-силен автомобил да видим онова, което тази година така или иначе не се случи. Битката между Кими и Алонсо. Благодаря за вниманието, благодаря за въпросите, за интереса. Ще бъдем отново заедно през следващата седмица с темите, които ще възникнат от състезанието в Италия за 13-ти кръг от шампионата във Формула 1. Благодаря още веднъж.